И какво сте, хора, съм Алекс. В днешният епизод ще направя видео на една рекет. Ей се казва играта. Това е като TikTok и трябва да правиш видео около този свят. Тъй, че нека започнем. Чакай малко. Това е почти като MyMovie, което казаха, че е като YouTube. Абе, батика, не! Какво е това? Чакай малко. Това е епик. О! Хайде. Добре, това ми харесва. Това ми харесва. Базикаш ли се? Трябва да купя 60 секунди. Бате, базикаш ли се? Чакай. О, чакай. Добре, не знам какво правя. О! О, това е як. Чакай. Не, чакай. Discard. Така. Добре. Чакай. Добре, секунда. Добре, чакай малко. Какво стана? Да, чакай малко, трябва да го малко по-добре да го направя. Чакай. Добре, чакай. Добре, чакай. Това ми харесва като се вижда. Добре, чакай сега. Що е толкова зло? Добре, това ми харесва. Видео постът. Профайл. Get more views for 50. Не. Цялата игра е за Roblox, се знам. Какво пожелавам? Това какво е? Какво се правите? О, добре. Това клей на карта ли? О, гледай. О, добре, това ще е много яко. Секунда. Final boss! Я? О, ей. Това майко. Опа. Не, happy song. Let's... Music по... Не, чакай. Къде е това? Epic Music. Къде почивате? Не. Epic... Чакай така. Не! Трябваше да го ладна. О. Epic Step Music. Чакай.
Къде съм аз? Къде съм аз? О, има. Къде подявате Грима Шейк? Няма го Грима Шейк. Що го няма подявате? Това ми е въпроса. Опа, да. Thinking backflip. О, мога да правя танци за TikTok. Елен! Това мога да го правя и без... О! О! Добре. Добре, това ми хареса. Чакай. Добре, да, как ще го правя. О! Гримеше. Трябва да махна гримешейка. Добре, това не се получи както исках. Чакай, къде са items? Искам да махна. Махай това! Стига! Готово. Има от... Ето. Още малко. Даже и дявола танцува. Гледайте. Чакай. Да, не знам какво. Да, просто ще го ползвам. Я да видя. О, чакай. Да. Чакай да видя тук. Нещо има ли да правя? Гримес! Я. Ай, Гримес, say hi. Хай. Чакай, ще го проведа. Ако не знам. Хай. Това, хора, аз срещна Гримес. Кажи здрасти. Здрасти! Бате, и там има един, виждам го. Чакайте. Like for more Grimace. Лайканете за повече Grimace. Бате, какво? Не благодаря. Профил. Никой не ми лайканал или видял вид. Май повечето правят тиктоци. Че е много. Тук има няколко. Искам някаква якла да избера, все едно като рич, богат човек, богаташ, не знам. Тази кола ще стане ли я? Да, може би. Не, защото аз не мога да я карам. Мога ли? Как повярвате да я карам, като ми да? Та черната поне, не знам. Чакай, мога ли да риболовам? Не. Я
Секунда. О, чакай малко, май... Аз май трябва да спамна моя собствена. Обаче аз трябва да намеря О, чакай. Тя мога ги питам да правя тикток с тях. Чакай. Хай, гай, здрасти хора. Чакай, искам и аз да се джойна с тях. О, да. Готово, майка. Чакай, имам идея, мога просто. Не, те замахнах. Не. О! Стях моля. Чакай. ABC to make with me. Бате, ако някой каже ABC, ще е много яко, защото не съм прав. Аз съм се правил в момента. Видеото. Не, YouTube, това. Така, чакай малко. В тази игра. Чакай малко. Ето! Джунгли. Добре се тая. Чакай, просто ще... Ето справите. Чакай. Не! Тя справя танцува. Махнил. Искам някой, който танцува. Някой да танцува, няма ли? Няма ли някой, който танцува? Има нещо. Та се танцува. Ще танцува ли? Може да танцува, брат. Може да танцува. Танцувай, моля те. Танцувай, моля те! Моля те, брат! Някой да танцува така. Някой танцува. Така, мога ли? Бате, не мога да вляза в тъпата кола. Като просто искам да направя... Това съм това ли? Не. Искам просто да направя с някой видео или с някаква кола, пък аз не мога да намеря някъде свободно. Знаеш ли какво? Това как? Не. Аре. Добре, знаеш ли какво? Има ли някакъв... Това... Чакай! Това са... не са едни и същи. Не. Знаеш ли какво? Това може да работи... Чакай, къде е? Ела! Къде беше... Елденса? Его. Добре. Не знам какво правя, честно да ви кажа. Добре, не знам какво правя.
Bate. Adre. Ja? Oraz hashtag. Grimsel. Как она? Не. Хаштагове. Хаштагове. Final. Boss. Чакай. Boss. Grimsel. Чакай малко сега. Там. Кто? Посмотри. Ако играх с приятел, това ще бъде много по-добро. Какво приятел това е? Чакай малко, имам идея. Имам идея, само че. Те как се променяха ава? Не мисля, че има аватари. Може. Не, нищо. Няма нищо. Чакай малко. Добре, добре. Той ми харесва, той нещо ми харесва. Чакай. Има ли някакъв... Мислех, че пише бокс. Има ли някъде... Не... Това са като Brookhaven имот. Чакай. Знаеш кой имам идея? Не чай. Не, къде? Jump, не. Backflip. Да. Това колко пъти ли си? Не. Чакай, имам идея. Не! Тя избяга. Бате, защо? Искам просто. Извинявай, какво? Те се направиха сам магазин. Така. Какво трябва да направя? Аз какво трябва да направя? Секунда. Оу! Там има някой. Какво? Правя? Какво направих аз? Я? Добре. Fighting. Чакай малко. Опа. Fighting. Так. Fight. Не. Чак.
Трябва да ливна и да се реджойна за малко. О, чакай, тук има ли английски? Не, никой не е слъниш. Знаеш ли какво това може да работи? Чакай да... Чакай малко, търся някакъв. Добре, това са. Добре, това... Я да... Знаеш какво? Добре, че имам. Не знам какво това да го наменувам това видео, тъй че е просто. Чуеш какво? Я? Аха. Добре. Чакай, имам идея. О! Give me all your money. Чакай малко. Това е за видео. Я къде е? Чакай, Кеняк. Лайк. Добре, чакай малко. Чакай. И той ще прави, чакай. Добре, давай да. Моля те. Чакай малко. Да, кажи го се, моля. Моля, брат. Моля те. Чакай малко. Чакай малко. Много бързо махна текста. Чакай малко. Добре, да. Чакай, give me all your money. Чакай.
И сега... чакай малко. На 3. Едно. Чакай, това... Кажи! Моля те! Чакай ма. Аз забравих, че рекордвам! Чакай малко. Това ми се е случило. Добре. Чакай, кой е... добре, той ми каза. Чакай. Хорошо. Now your turn. Сега твой ред. Добре, секунда да... Holding. Give me your money. Чакай. Добре, подготвям се. В 3. Дай, 2. Да, 1. Give me all your money. Добре, чай. Give me all your money. Дай ми всичките ти пари. Чакай сега. No. Добре, готово. Weather special. Добре, да. Това какво прави? Чакай, предмета ми още ли е тук? Рекордът ли е с... Това 6 секунди. Добре, предмета не е тук. Мисля спорт. Чакай. Чакай, благодаря. И благодаря за помощта. Чао.
Final. Добре, айде, официално беше това. Добре, тая кола мога ли? Ай, welcome. Чакай малко сега. Give me all your money. I'm an undercover cop. Гадното е, че не може коментари. Добре, че... Я искам да видя на другите хора тиктоците. Профил... Чай не... watch. Ето. Не. О май. Добре, моля ви, не ме мразете, обаче искам това да го направя. Моля, не ме мразете за копиране. Ето това, то не е все едно от вашия истинския тикток, тъй че... Какво? Я това. Чикена, Не, нещо лошо. Не. Я. Не, плей. Това ми напомня от Geometry Dash Sub-Zero. Секунда. Дай. Добре. Чай. Добре, не видях къде имота, който исках. Аз майко минах. Секунда. Ето. Добре, намерих го. Споко. Items. И... да, ето. Добре. Добре. Не мисля, че хората биха харесали. Мисля, това е само как я гримеш шейка. Добре. Това. Добре, готово. Я да видя. Има ли... нещо. Give me all your money. Без да исках, съм сложил шейка. Това в видеото. Като аз дори не мога да видя, че шейка е там по ябълите. Добре, тук ще прекратя видеото. Надявам се да ви е харесало. Това. И ще ви в следващото.